Добро утро с новините по света и у нас. Започваме с актуалните данни за разпространението на COVID-19 в страната. 497 са новите случаи на коронавирус. Направени са 1634 PCR теста. Това показва данните на единия информационен портал. 30% от направените проби са положителни. Остава висок броят на хората, които са в болница. 7244 пациенти, от които 590 са в интензивни отделения. Оздравелите са 1963, починалите са 62. Най-много са новите случаи в София, Варна и Бургас. Министърът на здравеопазването професор Костадин Ангелов ще провери наличните количества на антигенни тестове и на предпазни средства за медицинския персонал. А междувременно днес трябва да станат ясни първите списъци с медици, които искат да бъдат вакцинирани срещу коронавирус. От предвидените над 240 000 ваксини, желания да се имунизират са заявили малко над 21 000 медицински лица. Срокът за София беше удължен до вчера и данните от столицата се очаква да станат ясни днес. На първи етап от имунизационния план се предвижда да бъдат вакцинирани лекари, медицински сестри, заболекари, както и спешните медици. За сега процентът на желаещите да се вакцинират е по-нисък от очакваното. Хиляди протестираха в Полша срещу налагането на почти пълна забрана на абортите и с искане за оставка на консервативното правителство. Във Варшава демонстрантите се отправиха към дома на вицепремиера Ярослав Качински, но полицията успя да ги спре. Качински е смятан за човека, повлиял на решението на Конституционния съд по въпроса за абортите. Земеделски производители също изразиха недоволството си от правителството по зрелищен начин, изхвърляйки картофи и яйца по улиците. Управляващите са обвинени в бездействие пред падащите цени на хранителните продукти. Протестите в Полша не стихват от 22 октомври насам. Днес избирателната колегия на Съединените щати се събира, за да гласува за президент на страната. Очаква се формално да бъде избран демократът Джо Байден, който получи повече от 300 електорални гласа. В петък Върховният съд на Съединените щати отхвърли заведения от щата Тексас иск за обявяването на резултатите от президентските избори в 4 ключови щата за недействителни. Привърженици на Доналд Тръмп организираха протестни шествия през почивните дни и твърдят, че резултатите от изборите са фалшифицирани. Във Вашингтон се стигна до сблъсъци между поддръжници на действащия президент и негови противници. Въоръжен мъж беше застрелян пред катедрала в Манхатън. По данни на полицията няма информация за други пострадали хора. Инцидентът е станал след концерт в църквата, когато се чули изстрели. Според полицаите, стрелецът разполагал с пушка, мъжът бил прострелян и откаран в критично състояние в болница, където починал. На 89 годишна възраст почина авторът на шпионски романи Джон Ле Каре. Писателят е починал от пневмония в събота. Неговият литературен агент уточнява, че краткото му боледуване не е свързано с COVID-19. Истинското име на писателя е Дейвид Корнуел. Някои от неговите романи, като например «Дама по пасо шпионин», са екранизирани. Джон Ле Каре е работил за британското разузнаване преди да превърне опита си в литературни произведения. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А дали да очакваме снеговалежи в началото на тази седмица, ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Възможно е на места в предбалкана, както и по високите котловинни полета на Западна България. За кратко дъждът да се примесва и с сняг, но като цяло валежи от дъжд слаби в страната днес. Подробностите вижте сега в прогнозата.